Дамјан Продакшн за нашата принцеса Еви. Един подарък по случай рожденият ти ден от Чичо Дамјан и Леля Люси и бебе Аничка. Смях и радост носи с тези сладки очички, като слънце грее, цялата къща буди. Щом се смее, всички стават луди. Чичо Дамјан и Леля Люси с много обич за теб. Еви, кай, нека Бог те пази. Еви, с усмивка да върви.